Господин Илиев, какво не достигна днес на Черно море и само късмета ли Юлиши от това да продължите? Предуспите е повече късмет и майсторство. Така че аз за футболистите ми като цяло няма какво да съм недоволен. Бориха се, върнаха се в матча. След това в продълженията, може би, бяхме така една идея по-свежа, трябваше да потърсим, може би още там да решим матча. Не, че не го потърсим, но малко по-трябваше да сме по-смели. И това вече пред успите, предния път ние бяхме на щастливата страна, сега ние не сме, така че това е повече късмет и казах и до някъде и майсторство и самочувствие. Бяхте ли тренирали до успи? Не, преди Левски не бяхме тренирали, сега избрахме да не тренираме, тъй като първо в тренировъчна обстановка е съвсем различно да вкараш, друга е под напрежение. Така че нямаше никакъв смисъл да тренираме до спи. Просто мисля, че това е на късмет. Както казах и отвън, имаше и просто за мен по-реално беше, нали, да стана от най-лошия сценарий за нас. Продължение и отпадаш, нали, говорим вече за състоянието психологическото на футболистите, пътуване и срещаме Левски. Но това има го и това в футбола и трябва да излезнем и в следващия мач да се представим на ниво. Имаше много нервни ситуации там в края на мача. Мисля, че с Карачанаков си разменихте някакви реплики. Тогава момчето тези се беше превъзбудило нещо след това. Съдията повлияли на мача? Имате ли някакви претенции? Аз съм много време в футбола и знам от две-три неща, веднага разбирам на къде ще дърпали. Ма дай да не влизаме в тая насока, аз познавам този човек. Няма смисъл. Окей? Okay?